Чай от борови връхчета. Ползи. Боровите връхчета са плодовете на различни видове борови дървета. Известни са още като мъжки шишарки и са разположени на върха на зелените клонки. Служат за лек, както пресни под формата на екстракти и етерично масло, така и сушени за чай и различни отвари. Днес ще ви разкажем за употребата на борови връхчета при настинка, бронхит и други здравословни проблеми. Борови връхчета състав и действие. Има над 100 вида борови дървета, така че външният вид и съставът на боровите връхчета могат да варират значително. Като цяло те съдържат богатство от различни витамини, киселини, процианидини и флавоноидни гликозиди. Повечето етерични масла от борови връхчета съдържат следните съединения с потенциални антиоксидантни, противовъзпалителни и антимикробни свойства: пинен, феландрен, лимонен, гермакрен, карен и кариофилен. Допълнително боровите връхчета са с високо съдържание на съединение, известно като шикимова киселина, което има антитромбоцитно агрегиращи и антивирусни свойства. Тя действа като инхибитор на вирусите и се използва за лечение на сезонен грип. Установено е също, че шикимовата киселина помага да се спре образуването на кръвни съсиреци, предпазва хората от респираторни инфекции и проявява противоракови, антивирусни и антибиотични свойства. Ако пиете чай от борови иглички, ще се заредите и с някои от основните витамини и минерали. Тези в най-голямо количество са витамин А, С, К. Витамин С помага за подобряване на имунната система и също така е добре известен като антиоксидант. Витамин А е полезен за зрението и кожата, а витамин К помага на тялото да произвежда различни протеини, необходими за съсирването на кръвта и изграждането на костите. Принципът на действие на боровите връхчета зависи пряко от активните съединения, открити в тях. Например, пиненът, открит в етеричното масло от борови връхчета, се счита за ароматен антиоксидант. Фенолните съединения и други антиоксиданти се изследват за повишаване на паметта, защита на мозъка. Чаят от борови връхчета се използва в продължение на векове от различни култури за лечение на респираторни проблеми. Първи индианците са използвали бял бор заради неговите отхрачващи и деконгестантни качества. Етеричното масло от борови връхчета също има много ползи за здравето. Когато се използва за инхалации, той е ефективен билков лек срещу кашлица и възпалено гърло. Помага за разхлабване на слуста и е мощен противовъзпалителен агент, което е особено полезни при бронхити. Боровите връхчета също са отличен антиоксидант и намаляват увреждането от свободните радикали, което е важно за здравето на дихателните пътища. Пиненът, който е един от компонентите в боровите връхчета, потиска растежа на вредните микроорганизми. Терпинен, камфен и лимонен също имат антивирусни свойства. Всичко това помага за борба с вирусите и е отличен лек в сезона на настинките и грипа. Да не забравяме и шикимовата киселина, която вече споменахме. Ненапразно тя е в състава на много антивирусни препарати и се е използвала като основно лечение при епидемиите на свински и птичи грип. Още полезни свойства на боровите връхчета. Лечебните качества на боровите връхчета далеч не се изчерпват само с ползите за респираторното здраве. Те могат да помогнат и при много други здравословни проблеми. Ето някои от тях. Звезда борови връхчета за здраво сърце. Хранителните вещества и антиоксиданти, намиращи се в боровите връхчета, подпомагат кръвообращението, като осигуряват тласък на метаболизма на липидите. В допълнение към това намаляват възпалението в тялото, което помага за балансиране на чревната флора. Този баланс на червата има много полезни свойства, но едно от основните е понижаването на лошия холестерол и повишаване на добрия. Всичко това може да помогне за свеждане до минимум на уврежданията на сърцето. Звезда борови връхчета за подобряване на паметта и настроението. Екстрактът от борови връхчета изглежда подобрява паметта чрез намаляване на увреждането на хипокампуса с напредването на възрастта. Допълнително сладкият аромат на чая от борови връхчета може да помогне за отпускане на тялото и отваряне на сетивата. Има доказателства и, че екстрактът от борови връхчета може да намали симптомите на депресия и да повлияе благоприятно на настроението и чувството за благополучие. Звезда борови връхчета за отслабване. Калориите в боровите връхчета са минимални, което е отлична новина за тези, които искат да намалят килограмите. Средната доза чай, например, съдържа не повече от 2 калории. Също така се смята, че чаят от борови връхчета може да засили метаболизма на масните клетки. Или по-просто казано, пиенето на чай от борови връхчета може да доведе до по-бързо и по-ефективно изгаряне на мазнините. Но не забравяйте, че всичко това работи само когато изгаряте повече калории, отколкото консумирате чрез вашата диета и физическа активност. Чаят от борови връхчета съдържа много етерично масло и маснорастворими витамини, така че да посегнете към него при първи симптоми на настинка или грип е напълно оправдано.
Препоръчваме да го пиете след хранене, най-добре след закуска или вечеря за най-добри резултати. Необходими са ви 10 сушени борови връхчета, 2-3 са, л. и 1 литър вода. Сложете съставките в подходящ съд и оставете да заврат. След това намалете котлона и нека смесата какри на слаб огън за около 10 минути. Чаят от борови връхчета е готов, прецедете и консумирайте с удоволствие. Можете да добавите подсладител по свой вкус. Освен сушени, има и борови връхчета на прах, които можете да залеете с гореща вода за по-лесна консумация. Не забравяйте да използвате умерено количество за дълъг период от време, вместо да пиете много наведнъж. Можете да пиете чай от борови връхчета всеки ден, но в малки количества около половин чаша. За да сте сигурни в чистотата на боровите връхчета, моля търсете и купувайте само от оторизирани фирми за производство на чай.